Ето. Айде, Тошо. Фащай, бе, вайхо ми. Ей, бах ти да изкара. Гледаш? Специално за батко. Батинка. Батинка. Колко има? Нафана ли нещо? Малко. 2-3 рибки. Това е кофа 15 кг. Бах ти, бе, Сара. Бах ти за ечарчето. Кажи си, тук чукна ли зайче? Чукна. И тук е пълно. Това ще го снимаш. Фърляй си малките. Браво, Тошко. Браво. Това е за батинка. Батинка. Айде, че аз измръзнах, батинка. Аз тръгвам. Да те оставам, ако искаш тук да спиш. Най-добре.